Здравейте, приятели! Добре дошли в новия ми клип в YouTube. Не сме се виждали от дълго време, за което се извинявам, но ето, че съм тук и ще си поговорим за една много интересна тема, а именно, че Кубрат Пулев е разобличен. Разобличен с какво? С това, че е истински световен шампион в тежка категория по бокс. Доживяхме, за първ път България има истински световен шампион по бокс, и то в най-тежката категория. Честито на всички българи, първо, и в този клип няма да давам повод българите да се разединяваме. Напротив, стига вече сме намирали поводи да се делим на русофили, на русофоби, хора, които подкрепят, хора, които мразят. Важно е да сме единни. Много добре знаете завета на хан Кубрат, бащата на хан Аспарух, чието име носи именно Кубрат Пулев. Така че, българи, честито! Много се радвам, че доживяхме всички това прекрасно нещо. Надявам се, че тази световна титла на WBA, която се води регулярна, да обедини българската нация и все по-често да имаме повод, да има какво да ни държи като народ, да сме обединени. Също така, надявам се, че това ще запали много млади хора да спортуват, както бокс в случая, така и какъвто да е друг вид спорт, защото когато си шампион, хората те гледат с уважение, хората се мотивират, искат да са като теб, искат да ти подражават. Затова нека дадем нужната чест и почитания на Кубрат Пулев. Изключително много се радвам, че направи всички нас толкова горди българи. Това е човека, който ме е запалил да тренирам бокс. Помня, че първият ми боксов матч, който съм гледал в своя живот, е именно на Кубрат Пулев. Имах честта да бъда в зала Арена София с мои приятели и да се насладим на това спортно събитие, на този прекрасен спортен празник заедно. Имаше и други момчета, които направиха много силни матчове. В този ред на мисли специални поздрави на Здравко Попов и на Петър Драганов за техните победи с нокаут. Вдигнаха публиката на крака и това значи, че българина го умее, българина си е истински силен мъж. Завършекът на вечерта, както вече всички знаете, беше именно матча на Кубрат Пулев с Махмуд Чар, сириец или по-точно германец от сирийски происход, здрав боксер, който очаквах всъщност да падне Кубрат Пулев. Знаех, че матчът ще е много силен, но моето мнение преди матча беше, че Кубрат Пулев е по-техничен боксер. Да, Махмуд Чар е на 40 години, Кубрат е на 43, обаче се получи един така интересен, зрелищен матч. Разбира се, понеже сме българи, за нас има много повече тръпка, отколкото за повечето хора по света, но титлата си е титла и очакваме съвсем скоро. Новогодишни празници идват, хубави новини. Надяваме се 2025 година Кубрат да се бие с Усик, предполагам. Ще видим какво ще стане. И един такъв матч, независимо какъв е развоя. Ясно е, че ако се проведе такъв матч, Пулев не е фаворит. Би зарадвал абсолютно всички българи. Отново ще имаме повод да сме единни. И за това ви апелирам, намирайте положителното в хората. Намирайте добрия пример. Мотивирайте се. Не си давайте повод да се делим и да бъдем негативни. Защото това е единствен начин обществото да върви напред, а когато обществото върви напред, държавата също върви напред, спорта също в случая. Аз съм много нетърпелив, не можах да спа, легнах си в 5 и нещо сутринта, спал съм няколко часа, отивам да празнувам победата, отивам да тичам на Панчарево, тук съм си купил някои нови неща, защото доста така се запалих по тичането. Виждате, имам часовник, да ви се похваля, и това е просто празнувайте не само по дискотеки. Днес е 8 декември. Да, 8 декември, честит празник на всички студенти, настоящи, бивши, бъдещи. Но това е моя начин да празнувам. Взел съм си артикули, които да ме изолират и да ме пазят от студа, ръкавички също. Нямам търпение да полея тази победа за България с тренировка. Надявам се дворазова днес, почивен ден ми и на мен. И така, и един апел към всички хора: това, че е празник, не значи, че трябва да се напиваме. Когато имате повод, ако ви се пие, пийте си, зависи какви хора сте. Но ето, аз ще ви дам личен пример как винаги съм празнувал 8 декември. Това е първият празник, 8 декември, откакто съм завършил университет и имам висше образование. Бакалавър съм завършил само на този етап, не съм записвал магистър. Та идеята ми е, че аз винаги на 8 декември
съм бил в залата и съм бил на работа. Завърших, слава на Господ, и отивам пак да празнувам. Когато ми е било трудно, съм бил в залата, когато съм щастлив, както сега, пак ще спортувам. В зала, навън, ако мога навсякъде. Зареждайте се и се радвайте. Имайте мотивация, имайте дисциплина, разбира се, дисциплината е по-важна, но мотивацията е нещо прекрасно. Когато може, взимайте от хората около себе си, взимайте от природата, от Господ, от живота, бъдете щастливи, бъдете добри хора, и много се радвам, че успяхме да си поговорим, макар за кратко. Надявам се, че и вие сте толкова щастливи, колкото мен, и искам към края на клипа да кажа още нещо. Знам, че много хора плюят по Кубрат, че няма перфектно държане. Вижте, това е спорт. Има нужда тези билети да се продават, има нужда повече хора да гледат тези сблъсъци, да има интерес. Това става, когато има вербални атаки, напрежения, но спорта си е спорт, уважението е на първо място. Кубрат Пулев не е единствения, нито е най-крайния човек със своите закани, със своите шеги. Мен лично ме кефи, не го познавам лично, както знаете, защото съм споделил в минал клип, но е интересно. Това продава. А за да има спорт, знаете, че спорта в днешно време е бизнес. За съжаление, даже е повече бизнес, отколкото спорт. Така че има много други шоумени, които не биват обиждани просто защото не са българи. Ще дам един пример. Ирландеца Конър Макгрегор, както всички го знаем. Голямо име, голям шоумен, има и много други такива бойци, но понеже Кубрат е българин, дайте да го плюем. И разграничавайте личностните качества от спортните и от професионалните, защото никой не съди миналото на другите бойци в света, спортисти, каквито и да са, от който и да е спорт, но понеже Кубрат е наше момче, българин, много хора го обиждат. И повечето хора, които го обиждат и полюят в коментарите в социалните мрежи, ми прави впечатление, че са хора, които не спортуват, които нямат уважение към себе си, защото ти, ако нямаш уважение към себе си, няма как да уважаваш другите. Не можеш да обиждаш човек на такова ниво. Да, разбира се, знаем, има много по-големи легенди в бокса, в тежка категория за всички времена от Кубрат Пулев, но при живе имаме една невероятна чест, ние като българи да се наслаждаваме на Кубрат като човек, който представя България. Виждате какъв родолюбец е, радвайте се и ценете тези неща, защото не се знае кога България ще има пак такъв спортист на такова ниво в този спорт, особено в тази категория. Няма как един човек, който не е слагал боксова ръкавица или който не е бил професионалист или дори любител, аматьор, да обижда хора на такова ниво. Разбирам, всеки си има мнение, аз не съдя никого, просто ви давам един повод за размисъл, да бъдем по-добри и смирени и да се радваме, да се мотивираме от хората, вместо да ги съдим и да ги обиждаме. Всеки има глава на раменете си, всеки да прави каквото иска. Аз отивам да празнувам. Отново честита победа на цяла България. Българите сме силна нация. Нека имаме повече поводи да сме единни, да се радваме, да ставаме силни, не да се делим, не да има омраза. Така че гордейте се, ликуваме. Слава на България! Беше ми приятно, че си поговорихме. Бъдете здрави и очаквам в коментарите какъв следващ клип искате да направя, и очаквате ли Кубрат Пулев да има супер матч за световна титла в тежка категория с някои от най-големите имена и настоящи шампиони в бокса. До скоро, аз съм Христо, беше ми драго. Ус! Това е една мечта, направена от моя баща, още преди ние да се родим.